Лешник, секрети и съвети е книга, която предоставя информация за отглеждането на лешникови насъждения, включително технически аспекти, болести и неприятели, както и качествата на получаваните плодове. Книгата се фокусира върху принципите на екологичното стопанство, което насърчава устойчиво и екологично отглеждане на растенията. Съдържанието на книгата предоставя подробна информация върху различните аспекти на отглеждането на лешници, включително происход и разпространение на културата на лешника – изисквания и факторите на растеж и развитие на лешниковите растения. Ботанически характеристики и биологични особености на лешника, разнообрази от сортове, техники за размножаване, създаване и отглеждане, роля на болести и неприятели върху здравето на лешниковите растения, как да се справим с тях и още много. Книгата Лешник. Секрети и съвети, като част от поредицата екологично стопанство, подчертава важността на екологично устойчивите методи в земеделието и отглеждането на растения.